Този букет стана направо опасен, агресивен букет. Агресивен букет. Спрете се малко, моля ви се, не сме разбрали коя е следващата булка. Сватарката касая букета да се върне. Или това, което е останало от него. Благодаря. Сега да разберем какво се е случило. Ще видим ли следствие на полицията, да разберем. Има ли доказателства? При кого е букета в крайна сметка? Колкото повече парчета е букета, толкова повече сватби ще свири оркестъра. Хайде сега да видим, която от вас е хвана на букета 100 лева капара на оркестъра. И 100 на нас, и 100 на Сик, и така. И 100 на Бошко. Я да видим сега. Коя е следващата булка? Как ще ти аз? Дева е следващата булка. Дами и господа. Добре, това е Зодята. Имате? Шегувам се. Така, Дева. Може ли малко само да обърна впечатление на това? Дева, ако пазариш сега оркестъра 60% отстъпка от цената, от пазарната цена, ако оставиш 50% капаро. Смисъл нас отделно, не знаеш. И с какво да те поздравиме, Дева, с какво изпълнение? С един красив кючек. Кючека на батерията, плюс специален поздрав. От Асенчо, това е брата на младоженика, да ви го представя. Ето го наживо тук до мене. От Асенчо за най-красивите младоженци, за кумовете, сватбарите, всички уважаеми гости. С какво изпълнение? Кючека Ага. Поздрав от малкия Асен с кючека Бразилия, момчета. Пожелание на малкия Асен, кючека Бразилия. Айде!
Благодарим! Браво, майстори, браво! Така, да не ми се сърдат гостите, пея като